Здравейте хора, днес снимаме на Minecraft Pocket Edition. Така, тя тъпи Лора да ги изтрия. Така че ми трябва да създадем нов. Флет. Така, днес ще ви покажа как се прави вулкан. Много е прост. Само трябва да знаете как да го направите, да е. Тук не. Така, правите на горе купчета. И нека да видим моята вещина колко ще е. Айде ето толкова. Така това купче трябва да го махнем. Махай го това купче. Айде бе. Така. Така, сега трябва да си изпълним малко крипери и вода. Няколко бе. Така. Изме. И сега съм. И слагаш крипери, колкото искаш. Ще съм малко, за да не са много дълъг клипа. Толкова. Ай толкова. Сега слагаме вода, гледайте сега как ще избухне. Пачи, водата се слязва додолу. Сега те трябва да се качат горе и да се изстреят. На всяка една страна. Ето ги. Как да стане? Може да сложите колко ама моите бяха малко. И това беше от мен. И довиждане. До следващите пъти.